Това растение от далечния изток е уникално. Има голямо практическо, символно и културно значение. Практиката на азиатците в използването му от векове го е направила годен за храна, лекарство, хартия, музикални инструменти, оръжия, беседки, мостове, напоителни канали, огради, мебели, лодки, настилки, фенери, съдове за хранене, шапки, обувки и много други предмети на бита и занаятите. Изключителните качества на бамбука най-често се свързват с здравето, дълголетието, издръжливостта, гъвкавостта, развитието напред и нагоре. И това не случайно. Самите качества на това тревисто, а не дървесно растение го превръщат в символ на лелеяното здраве и сила, както и на прогреса. Той е едно от най-бързо растящите растения на Земята. Знае се за рекордът му на растеж 100 см на денонощие. Може да достигне и до 40 метра височина. Има способността да увеличава масата си многократно повече в сравнение с другите растителни видове. Корените на растението се само възстановяват след изсичане и така бамбукът е възобновяващ се ресурс. Горите от бамбук отделят повече кислород в сравнение с подобен дървесен масив. Бамбукът, който се отглежда в дома, носи късмет, успех. Не е без значение броят на стъблата, които се намират в къщата. 3 са за щастие, 5 носят дъжд от пари и богатство, 7 даряват със здраве, 21 гарантират успех на всички фронтове. 4 бамбука обикновено се избягват. 4 е дума, която на китайски по произношение е подобна на смърт. Ако отглеждате бамбука по правилата на философията фъншуй, дръжте го в източната страна на дома. Привличат си енергията. Трябва да се отглежда в прозрачен съд и да расте във вода. Растението не се чупи и е много здраво и затова символизира мъжествеността и сила.